Турският президент Реджеп Таип Ердоган заяви, че все още възнамерява да посети Иран, независимо от словесната война с Техеран заради кризата в Йемен и твърденията му, че Ислямската република се опитва да доминира региона. Имаше две различни реакции от Иран на моето изявление. Едната от тях беше на заместник-председател на парламентарна комисия или някой на такова ниво. Не съм сигурен, но те не са на моето равнище за официален отговор. Те не могат да вземат решения относно моята визита. Или ще отида там, или няма. За момента нашата позиция остава непроменена, но следим внимателно обстановката в Йемен. Развитията в Йемен за нас са много важни. Могат да бъдат предприемани всевъзможни стъпки. Населената предимно със сунити Турция по-рано заяви, че подкрепя водената от Саудитска Арабия операция срещу шиитските бунтовници Хуси в Йемен, за които се предполага, че са подкрепени от Иран. В същото време Ердоган за пореден път обвини Ислямската република в опити да доминира региона на Близкия изток, което предизвика остра и гневна реакция от страна на Техеран. В понеделник в отсъствието на посланника на Турция в страната, Техеран покани турския Шерже Дафер да даде отговор на възраженията и съжаленията на Ислямската република по повод на неуместните и необичайни коментари на Ердоган, се посочва съобщение на иранското външно министерство. Спорът между Анкара и Техеран идва на фона на сигнали за задълбочаване на връзките между Турция и Сунитското кралство Саудитска Арабия.